Налице е кворум. Откривам пленарното заседание. Съгласно приетата от нас програма за тази пленарна седмица, като точка първа за днес е предвиден избор на заместник-председатели и двама членове на Сметната палата. Процедурата за избора е по правила, приети с решение на Народното събрание от 5 март 2015 г., обнародвани в брой 18 на Държавен вестник. Ще припомня процедурата на народните представители, така както самите ние сме определили. От решението за приемане на процедурните правила, точка 4 римско – избор на кандидат за председател, заместник-председатели и членове на Сметната палата. Точка първа. Заседанието се излъчва в реално време в интернет чрез интернет страницата на Народното събрание. С решение на Народното събрание на заседанието присъства предложеният кандидат. Само че това е предложението за самия председател, което вече ние сме го минали по това решение, така че директно преминаваме към доклада на Комисията по бюджет и финанси, където госпожа Менда Стоянова ще ни представи доклада. Процедурата е обща за председател и за заместник-председатели и членове. След доклада, ако се наложи, отново ще припомня решението. Благодаря, госпожо Председател. Първо ще Ви помоля за една процедура да подложим на гласуване в залата да бъдат допуснати господин Цветан Цветков – председател на Сметната палата, госпожа Горица Грънчарова – кандидат за заместник-председател на Сметната палата, господин Тошко Тодоров – кандидат за заместник-председател на Сметната палата, господин Георги Иванов – кандидат за член на Сметната палата, господин Емил Евлогиев – кандидат за член на Сметната палата. Режим на гласуване, моля. Първа точка председател, втора са вече други. Не, то втора също се отнася за избора. След всеки кандидат гласуването. Тук изобщо няма за заместника и другите, кой ги предлага и така нататък. Няма го, защото той е горе. Какво има да ги предлага? Къде е горе? Когато сме ги правили в комисия, там ги дойдоха другите и така нататък. Прекратете гласуването. Гласуват 148 народни представители, за 148. Предложението е прието. Квесторите, поканете гостите. Доклад на Комисията по бюджет и финанси относно изслушване на предложения от председателя на Сметната палата, кандидати за заместник-председатели Горица Николова Грънчарова-Кожарева, Тошко Иванов Тодоров и за членове Георги Стефанов Иванов и Емил Асенов Евлогиев. На извънредно заседание, проведено на 7 април, Комисията по бюджет и финанси проведе изслушване на предложените кандидати за заместник-председатели и членове на Сметната палата по реда на раздел 3 от приетите процедурни правила за условията и реда за предлагане на кандидати за председател, заместник-председатели и двама членове на Сметната палата, представяне и публично оповестяване на документите и изслушването на кандидатите в Комисията по бюджет и финанси, както и процедура за избор от Народното събрание, наричана по-нататък процедурни правила. Заседанието беше излъчено в реално време чрез интернет страницата на Народното събрание. Председателят на Комисията по бюджет и финанси госпожа Менда Стоянова отбеляза, че видно от представените към предложението на председателя на Сметната палата документи на кандидатите за длъжностите заместник-председатели и членове, същите отговарят на изискванията на Закона за Сметната палата за заемане на съответните длъжности и следва да бъдат допуснати за изслушване. Кандидатите бяха представени от председателя на Сметната палата господин Цветан Цветков и от председателите на управителните съвети на Института на дипломираните експерт-счетоводители и Института на вътрешните одитори в България господин Бойко Костов и господин Йордан Карабинов. За заместник-председатели са предложени госпожа Горица Грънчарова и господин Тошко Тодоров. Понеже е резюме, няма да чета целия доклад.
Следват биографични данни за госпожа Горица Грънчарова и господин Тошко Тодоров, както и биографични данни за проф. д-р Георги Стефанов Иванов и Емил Асенов Евлогиев. След представянето на кандидатурите за четиримата кандидати се премина към тяхното лично представяне и излагане на концепциите им за дейността на Сметната палата. В представените от кандидатите концепции за заместник-председатели основно се откроиха следните основни приоритети в работата им: укрепване на Сметната палата като независим орган за външен одит, развитие на сътрудничеството с върховните одитни институции с цел установяване и внедряване на най-добри международни одитни практики, синхронизиране дейността на Сметната палата с дейността на другите контролни органи. Усилията предимно ще бъдат насочени към извършване на повече одити на изпълнение в чувствителни за обществото области, които ще покажат дали публичните средства са изразходвани ефективно, ефикасно и икономично. Надграждане на административния капацитет на Сметната палата чрез засилване на обучението на персонала. Кандидатите за членове отбелязаха, че за тяхната дейност ще се ограничава в рамките на правомощията им по Закона за Сметната палата и защита на обществената позиция в колегиума. Съгласно точка 5 от раздел 3 от процедурните правила, госпожа Менда Стоянова докладва за постъпилото становище и въпроси от господин Ангел Ангелов в качеството му на председател на Съюза на одиторите от Сметната палата, юридическо лице с нестопанска цел, регистрирано за осъществяване на обществено полезна дейност. Народните представители се обединиха около становището, че въпросите не следва да бъдат допуснати, тъй като са усмиващи, неясни и не са относими към изслушването на кандидатите. В Комисията по бюджет и финанси бяха проведени разисквания по направените предложения за кандидати за заместник-председатели и членове на Сметната палата. Народните представители зададаха своите въпроси към кандидатите, на които беше отговорено изчерпателно и задълбочено. Комисията по бюджет и финанси установи, че четиримата кандидати отговарят на законовите изисквания за заемане на съответните длъжности за заместник-председатели и членове на Сметната палата. Натрупания експертен, административен и управленски опит от предложените кандидати, както и придобитите от тях квалификации са положителни предпоставки за осъществяването на компетентно и отговорно управление на Сметната палата. Въз основа на проведеното изслушване Комисията по бюджет и финанси предлага на Народното събрание да разгледа и гласува предложените от председателя на Сметната палата кандидати за заместник-председатели госпожа Горица Николова Грънчарова-Кожарева и господин Тошко Иванов Тодоров, и за членове господин Георги Стефанов Иванов и господин Емил Асенов Евлогиев по реда на раздел 4 от процедурните правила, за което прилага към настоящия доклад и проект за решение за всеки един от кандидатите. Проектите за решение да ги четем? Да. Всъщност, като преминем към гласуване, те са на едно и също, не на различни основания, се ще чета всяко едно по-отделно, така че не дайте общо в момента. Благодаря. Благодаря, госпожо Стоянова. Съгласно член 14, алинея 1 от Закона за Сметната палата, заместник-председателите се избират от Народното събрание по предложение на председателя на Сметната палата. Процедурните правила, точка 3 в раздел 4 римско, предвижда всеки кандидат да се представи от вносителя, т.е. от председателя на Сметната палата, в рамките до 2 минути. Заповядайте, господин Цветков, да представите кандидатите за заместник-председателите. Уважаема госпожо Председател, уважаеми дами и господа народни представители! Ще Ви представя съвсем накратко предложените от мен кандидатури за заместник-председатели на Сметната палата на Република България и предложените от Институтът на дипломираните експерт-счетоводители кандидатура за член на Сметната палата и от Института на вътрешни одитори в България също кандидатура за член на Сметната палата на Република България. Ще започна представянето с госпожа Горица Грънчарова-Кожарева. Госпожа Грънчарова-Кожарева е завършила Стопанската академия Димитър Ценов в Свищов, специално счетоводство и контрол. Започва работа като счетоводител в ДЗИ Разлог през 1989 година и преди да бъде избрана за член на Сметната палата през 2005 година, има богат опит и дълга кариера в банковия и финансовия сектор. На 13 април 2005 година е избрана за член на Сметната палата, каквато е до 26 януари 2011 година. Същата е ръководила и отделение на Сметната палата, което извършило одити
на Министерството на околната среда и водите, Националния статистически институт, Комисията за защита на личните данни. От април 2011 до юни 2014 година е член на Консултативния съвет на Сметната палата. На 11 юни 2014 година отново избран от Народното събрание за член на Сметната палата на Република България, където ръководи одитно отделение с обхват Народно събрание, администрация на президента и Министерски съвет. Следващата кандидатура за заместник-председател е на господин Тошко Тодоров. Той също е завършил Стопанска академия Димитър Ценов Свищов. Започва работа като счетоводител, но след това придобива богат професионален опит на различни нива в данъчната администрация. През периода от 1992 до 1999 година е последователно данъчен и главен данъчен инспектор, главен данъчен експерт, началник служба събиране, началник на териториално управление на данъчната администрация Добрич, а от 2000 година до 2005 година е териториален директор на териториална данъчна дирекция Добрич. От януари до юни 2006 година е заместник директор на обжалване и управление на изпълнението в данъчна служба Варна. А след това до 2008 година е главен експерт в същата структура на Централно управление на НАП в град София. От август 2009 до май 2012 година е заместник изпълнителен директор на Национална агенция по приходите. От август 2012 до юни 2013 е оперативен помощник на главния секретар на МВР, след което работи в частния сектор. Господин Емил Евлогиев, предложен за член на Сметната палата. Същият е завършил ВИИ Карл Маркс, магистър по икономика. Извървял е целият път от редови счетоводител през заместник главен до главен счетоводител на производствено предприятие. От 20 години е дипломиран експерт-счетоводител и регистриран аудитор. От септември 2002 година е заместник-председател на контролния съвет на ИДЕС, а от 2005 година е председател на контролния съвет на Института на дипломираните експерт-счетоводители. През април 2011 година става заместник-председател на управителния съвет на ИДЕС, като през април 2014 година е преизбран за втори мандат. Професор Георги Иванов, завършил Стопанска академия Ценов, град Свищов, специално счетоводна отчетност и вътрешен контрол. Професор по икономика, цялата му кариера преминава в академията. От 2004 до 2007 година е председател на контролния съвет, от 2007 до 2011 година е директор на Център за качество на обучението. От 1988 до момента е преподавател, като от 2011 година е ръководител на катедра контрол и анализ на стопанската дейност в академията. Член е на Международния институт на вътрешните аудитори. Уважаеми дами и господа народни представители, в заключение считам, че предложените от мен кандидатури за заместник-председатели на Сметната палата и за членове на Сметната палата са безспорни професионалисти и с безспорна публична репутация. Ако те бъдат избрани от Вас, аз ще бъда удовлетворен, тъй като аз Ви уверявам, че ние ще може да работим с тях в екип за подобряване ефективността на Сметната палата и за просперитета на Република България. Благодаря Ви. Благодаря Ви, господин Цветков. Дебатът е открит. Народни представители, които желаят да участват в него, моля да дадат знак. Заповядайте, госпожо Манолова. Уважаеми колеги, уважаема госпожо Председател, уважаеми колеги от ГЕРБ! Аз нямам да повтарям аргументите против начина, по който се избира Сметната палата, тъй като вече имах възможността да го обясня няколко пъти. Предполагам, че даже колегата от Русе вече го е разбрал. Аз няма да споменавам и аргументите, че смяната на състава на Сметната палата е едно чисто политическо упражнение, за да бъде подчинен този орган на новото парламентарно мнозинство. Ще изкажа няколко съображения за начина, по който са избрани кандидатите. За двамата заместник-председатели няма какво да се коментира. Там поне работата е ясна. Единият е предложен от Патриотичния фронт, другият е предложен от ГЕРБ. Ясно е, че това са политически предложения. По отношение на двамата кандидати, които са предложени от уж неправителствени организации,
Искам да споделя няколко думи по самата процедура за техните номинации и избор, за тези народни представители, които изобщо искат да чуят моите аргументи. Достатъчно занимавах аудиторията с начина, по който Институтът на вътрешните одитори е направил своите процедурни правила за това, че кандидатите трябва да са плащали членски внос, да подпишат декларация за лоялност с неправителствената организация. Аз няма да издребнявам, да питам кандидата на тази организация дали ще спазва това споразумение или правомощията си на член на Сметната палата, нито пък кандидата на Института на дипломираните експерт-счетоводители, коя от двете клетви, които полага, ще спазва – тази като член на Сметната палата или тази като член на неправителствената организация. Това, което аз искам да попитам и на което искам да Ви обърна внимание, е начинът, по който е избран единият член на Сметната палата, предложен от председателя на Сметната палата, нещо, което след малко Вие ще гласувате. Забележете, че тази публична и уж прозрачна процедура, в която трябваше да вземат участие народните представители, включително да бъде избрана с голямо мнозинство, на практика изборът се е състоял сред членовете на управителните съвети на двете организации и хората, които днес ще изберем, са посочени и избрани и формално, и реално от 5 души. Разполагам с официален отговор на едната организация – Института за дипломираните експерт-счетоводители, на техни членове за начина, по който са избрали техния кандидат. Изключително любопитно – от управителен съвет от 9 души, които са имали право да изберат този кандидат, който избор Вие сега ще потвърдите, на въпросното заседание, на което е проведено изслушването и гласуването, са присъствали 5 от членовете на управителния съвет. Оставям настрана факта, че управителният съвет е направил 2 предложения сред собствените си членове и в крайна сметка се е спрял на единия от двамата. Според процедурата, която е приета, тези 5 души от управителния съвет на едната организация гласуват за 4 кандидати, като изборът е тайно гласуване или явно гласуване, все едно, всеки гласува, като ги подрежда по ред. За първия 1 точка, за втория 2 точки, за третия 3 точки, за четвъртия 4 точки. В крайна сметка печели този, който е получил най-малко точки. Стандартна процедура. Но тук има едно но. Тези 5 души, които ще определят члена на един от най-важните органи в държавата, реално като са реализирали гласуването, се е получило следното класиране. Първият кандидат, който е предложил, е получил 9 точки, вторият 14, третият 16, четвъртата кандидатка 21 точки. Или общо сумирано, това прави 60 точки общо. Ако сметнем какъв би следвало да бъде точковия резултат от гласуването на 5 члена за 4 кандидата по тази система, се получава числото 50. Тоест, даже и по формални показатели за това как е избран единият от кандидатите, който сега Вие ще гласувате в пленарна зала, става ясно, че има смущаващо обстоятелство и че нещо не е така в този избор. Това според мен е една проста математическа задача. Част от присъстващите със сигурност са по-добре в математиката от мен. Ще им предоставя тези числа да седнат, да умножат, да съберат и в крайна сметка да се установи. Ами да, аз предполагам, че госпожа Караянчева и нейните колеги изобщо не се интересуват от тази част от процедурата. Може би за Вас е нормално да е така, защото е ясно какво прозира зад този формален избор. Но аз питам юристите в тази зала, тъй като става дума за сложен фактически състав по избора на членове на Сметната палата, ако е опорочена първата част от тази процедура, т.е. предложението на неправителствената организация е направено против правилата на неправителствената организация и някой от членовете на тази неправителствена организация атакува този избор, защото все пак това е гражданско сдружение, което се подчинява на определени правила, на определени закони, какво се случва с окончателния избор? Защото Вие сега ще гласувате предложение, зад което стоят 5 души. От една организация 5 души, поне зад
двамата заместник-председатели стоят две политически сили. Зад едната – Патриотичния фронт, зад другата – ГЕРБ. Каквото и да правят двамата техни кандидати, е ясно кой носи политическата отговорност. Но питам аз: кой носи отговорността за двамата кандидати, които са предложени от неправителствените организации, защото зад кандидатурата на единия стоят 5 гласа? 5 гласа на 5 експерт-счетоводители. Аз не казвам, че кандидатите са виновни за създадената ситуация. В крайна сметка всеки има право да участва и да гони някакво кариерно и друго собствено развитие. Аз отново подчертавам, че процедурните правила, които бяха приети от този парламент, и най-вече Законът за избор на Сметна палата, наистина не дава никакви гаранции нито за публичност, нито за прозрачност, нито за конкретно състезание между кандидатите. Просто управляващото мнозинство си ги подреди, при това по един доста нескопосан начин, при който забърка две неправителствени организации, се оказва, че за единия от кандидатите той може да е идеален професионалист. Аз в момента персони не коментирам, но реално зад него стоят 5 подписа, 5 гласа на 5 експерт-счетоводители. Още повече тук отново се поставя въпросът: какъв е този избор, в който участват 4 души? 4 от 4. 4 предложения, за 2 от които политически сили, за другите 2 ще стане ясно дали други 2 политически сили или отново лица от управляващото мнозинство. В крайна сметка изводът и от промяната на закона, и от процедурата, и от правилата, и от окончателното гласуване е един, този, който предварително обявихме. Управляващото мнозинство 4+, иска да си осигури един послушен одитен орган. Така или иначе не ни убедихте нито, че този орган ще бъде безпристрастен, нито че ще бъде независим, нито че ще бъде професионален. Вие го дискредитирахте предварително с начина, по който определихте хората. С една процедура, която наистина е абсурдна, която е смешна и която е абсолютно необяснима за избора на най-важния одитен орган в българската държава, при който 2 от кандидатите са предложени и подкрепени от по 5 души членове на управителни съвети. Можехте да ги предложите, заставяйки ясно Реформаторския блок зад едната, АБВ за другата или там както си ги разпределите, но тази уж независимост наистина е обидна и за българското Народно събрание, и за българските граждани. Реплики? Няма. Други народни представители? Реплика? Заповядайте. Уважаема госпожо Председател, уважаема госпожо Манолова! Аз съжалявам, че за втори път трябва да Ви репликирам от тази трибуна, но по отношение на избора на ИДЕС и първия път казах, че също се заинтересувах и имам информация, че изборът е направен по всички правила на този орган. Поискани са предложения от всички регионални организации и наистина органа, който предлага, е Управителният съвет. Както всички органи, така и този орган има правото да предлага тези кандидатури. И още тогава казах, че Вие сте подведена по отношение на тази кандидатура и на този избор. Вие не се съобразихте и отново поставите този въпрос. Искам да Ви уверя, че кандидатурата наистина е представена по реда на ИДЕС, както са техните правила за избор, и няма никаква поръчка. Благодаря. Благодаря Ви, господин Филипов. Втора реплика? Няма втора реплика. Дуплика, госпожо Манолова. Уважаеми колеги,
Уважаема госпожо Председател, аз не говоря по принцип, аз говоря с документи. За всеки един от народните представители, които в крайна сметка ще се поинтересуват от това как са излъчени двамата кандидати, мога да представя официални документи, официални изявления от страна на управителните органи как е протекла процедурата. И пак Ви казвам, там се натъкнах на необяснимия начин, по който е направено крайното класиране. С елементарна математическа сметка за четвъртокласник става ясно, че и даже формално това, което Ви се предлага, не отговаря на правилата, които е приел самият Управителен съвет. Отново обръщам внимание, аз не коментирам професионалните качества на кандидатите. Наистина нито ги познавам, нито имам достатъчна компетентност, за да направя някаква оценка дали един експерт-счетоводител или вътрешен одитор е достатъчно подготвен и квалифициран да заема да изпълнява правомощията на член на Сметната палата. Така че аз не коментирам професионалните качества, личната компетентност, професионалната история на всеки един от кандидатите. Това, което отново казвам, е, че Вие приехте един закон и приехте едни правила, които предварително дискредитират тези хора. Вместо те да бъдат избрани след реална състезателна процедура в Народното събрание, вместо всяка една от тези организации да предложи по няколко кандидата или народни представители да предложат такива, вместо наистина да се включи неправителствения сектор, за което настояваха и реформаторите, на практика Вие избирате едни хора, които са подкрепени от по 4 или 5 души от управителните съвети. Това е псевдопрозрачност, псевдопубличност, псевдосъстезателност. И всичко това е заложено от начина, по който Вие подходихте към избора на Сметна палата. Предполагам, че в крайна сметка председателката на Бюджетната комисия е доволна, защото успя да прокара докрай своята идея, най-вече за персонален състав на Сметната палата. Предстои да видим по какъв начин това ще се отрази на нейната работа. Въпреки всички критики, досегашният състав на Сметната палата не може да бъде обвинен нито в партийност, нито в пристрастност, нито в липса на професионализъм. Бих пожелала на новите членове да следват високия стандарт на Сметната палата, която беше ликвидирана от това парламентарно мнозинство. Други народни представители? Няма. Дебатът е закрит. Преминаваме към гласуване. Предлагам на Вашето внимание Проект на решение за избиране на заместник-председател на Сметната палата, приложение към доклада на Комисията по бюджет и финанси, с който ни запозна госпожа Стоянова. Проект на решение за избиране на заместник-председател на Сметната палата. Народното събрание на основание чл. 84, т. 8 и чл. 86, ал. 1 от Конституцията на Република България и чл. 12 и чл. 14, ал. 1 от Закона за Сметната палата РЕШИ: избира Горица Николова Грънчарова-Кожарева за заместник-председател на Сметната палата. Режим на гласуване. Прекратете гласуването, моля. Гласували 147 народни представители: за 144, 3 се въздържат. Предложението е прието. По групи резултата. Благодаря Ви. Проект на решение за избиране на заместник-председател на Сметната палата. Народното събрание на основание чл. 84, т. 8 и чл. 86, ал. 1 от Конституцията на Република България и чл. 12 и чл. 14, ал. 1 от Закона за Сметната палата РЕШИ:
Избира Тошко Иванов Тодоров за заместник-председател на Сметната палата. Режим на гласуване. Прекратете гласуването. Гласуват 138 народни представители, за 103, 20 против, 15 се въздържат. Предложението е прието. По групи. Благодаря Ви. Проект на решение за избиране на член на Сметната палата. Народното събрание на основание член 84, т. 8 и член 86, ал. 1 от Конституцията на Република България и членове 12 и 15, ал. 1 от Закона за Сметната палата РЕШИ: избира Георги Стефанов Иванов за член на Сметната палата. Гласуваме. Прекратете гласуването. Гласуват 127 народни представители, за 107, 1 против, 19 се въздържат. Предложението е прието. И проект по групи. Госпожо Стоянова, ако минете по-напред, ще можете да виждате мониторите и резултатът е там. Могат да се ползват и очила за онези, които не виждат. Благодаря Ви. Проект на решение за избиране на член на Сметната палата. Народното събрание на основание член 84, т. 8 и член 86, ал. 1 от Конституцията на Република България и член 12 и член 15, ал. 1 от Закона за Сметната палата РЕШИ: избира Емил Асенов Евлогиев за член на Сметната палата. Гласуваме, колеги. Прекратете гласуването. Гласуват 125 народни представители, за 110, няма против, 15 се въздържат. Предложението е прието. По групи. Нека да направим клетвата и след това. Първо клетвата. Благодаря Ви. Моля избраните заместник-председатели и двама членове да бъдат любезни да положат клетва пред народното представителство. Заповядайте. Искате така да се наредим някакси. Повтаряте след мен. Заклевам се в името на Република България. Заклевам се в името на Република България Да спазвам Конституцията и законите на страната. да спазвам Конституцията и законите на страната,
да работя за осъществяването на поверените на Сметната палата функции, като се ръководя от принципите за независимост, обективност и добросъвестност, при изпълнението на задълженията си, възложени ми от закона. Заклех се. Честито! Сега следва